Добре. Станилов. Да, добре. Окей. Така ми, господин Видински, някой думи напред за матч. Първо да чета победата на домакините, заслужена победа. Перфектни условия, перфектен терен, само да имаха желание да играят. Имаха го и двата отбора, играха и двата отбора открит футбол. Домакините си имаха положение, спуснаха и те някой друго, ние спуснахме Дуспа. Мисля, че напълно открит матч и матч, който предостави удоволствие на хората, които го гледаха. Имаше положение пред двете врати. Доволен съм от моят отбор, особено през второто време, защото нямам дали разбрахте, но по времето пуснах две момчета на 17 години и едно на 18 години, които не играха никак лошо, не правиха някаква разлика. А какво наложи това да ги пуснете тях тройна смяна, да почивкате? Проблеми в отбора. Ние по принцип за днешния матч имахме 13 човека здрави от мъжки отбор, всичко друго в групата беше от юношите, старша възраст. Аз съм доволен от момчета. Поред мен резултатът не трябваше да е 3-0. Може би нещо по-малко. Окей, не отричам победата на домакините, напротив, те заслужаваха си, но ние не играхме никак лошо. Няколко пъти така подвикнахте към съдията, даже в един момент му казали да се събуди буквално. Защо така? По принцип имаше нещо. Минал. По принцип, по време на матч има ги емоциите. Човек понякога не си държа нервите. Както разбрахме, мисля, че му е първи матч в група. Нормално да бърка. Да се научи от грешките. Нямам претенции към него. Бяхте с доста отбор от началото на първотния полусезон. Хебър, къде го слагате така в тази класация? Един от добрите отбори. Може би един от този полусезон, сме играли с тези отбори, според мен това е най-добрия за момента. По-добър отбор, може би не сме. Става въпрос, играят футбол. Нема простоти, нема... Само футболни неща видях в тях, така че явно имат амбициозен треньор, учи ги да играят футбол и им се получават нещата. Чао! Чао!